Явно обращение. За пиянцицката му сила. Звони ми дядичка до дома нещо. Лав младец. Ало, Кере, шо работиш? Нищо, тате, еве седам. Ай, Кере, как се върне тата дома, да ми чека 3 филма за видеотекичката. Да ми чека 1 джойнт и 1 пиво. Арно ли, Кере? Арно, тате, арно. Така. И Ицката върна се дома с тварно 3 филма за видеотекичката. С тварно 3 джойнта. И шо и? Сега Ицката пуща в първия филм, баце! първия филм, баце, драпай си мел. Немо, мемо, рибички, върват си, пливат си, тражат го, нема го и гледал го Ицката на 5 години той. Паметно. Пуща във втория филм. Шо паметно е? Втория филм, още по-паметно. Втория филм, Брюс Ли, Мусли, Змаевам гнездо, вамо тамо, Ицката или на пъти имал го гледа на той филм. Пуща в 22-я. Извинявам се, третия филм. Много будения. Това много будения. Явно я не съм разпитвал. Пуща от третия филм. Баца, кажи бе. Абе, третия филм, допушува си джойнт до Ицката, допива си пивцето и догледува третия филм до края. Третия филм, люди, с Моника Белучи. Шо прави за Моника Белучи? Шо прави? Один вземал, работил, копал ниви. Залюбува се. Залюбува се. Страстно се залюбува. 3 дена. Дай съм го залюбил. Залюбува се. 3 дена. Ни пие, ни яде, ни спие. Ицката го нема 3 дена у кафаната, бе. Само да не мисли, бе. И върне си Ицката у кафаничката. И оде Ицката и вика: Кай си, Ицката? 3 дена те няма да мислихме дека си умрял. Абе, остайте ме, люди. Остайте ме. Шо ти е, бе? Абе, залюбен си. Ицката, ти не ми стоиш добро, гледан си. Дойде добро съм, ама залюбен съм. Магаре, у кой си се влюбил? Страшно съм залюбен. У кой до кой? Моника Белучи. Моника Белучи. Моника Белучи. Имаш ли? Ки работам, бе! 5 дни ки работам. На баба ми тя работам, на комшията. Ако не ти доста. Ако не стаса, на съседното стело. Ако не стаса. Ако не стаса, на цяла държава ми ки работаме и ще съберам парички, да отидам на моничето, да го изпоизнабутам и да умрам. Паметно Ицката сторил така. Ставил го в жълтото кесе тинек с паличките и звони на звънчета. Дей-дон! У Малта била, не у големта. Била у Малта на одмор. Моничето и звони на звънчето. Какво е звъне? Дей-дон! И изпъде моничето. Здраво, Ицка! О, здраво, момче! Абе, защо си доен? Момче, няма право да ти кажем, че се знаем 2 години, то да ти го изпомня. Абе, добре, ти обава си сторила, ама пари имаш? Имам, бе, момиче, имаме, защото кесетиник ти го дам. Ако не достатъчно ке се вратам, момиче, не му и такви работи. Баш мамето после ми кажеш, ке се вратам, ке доработа. Не, не трябва. Доволно се. И Ицката улегнал си унатри, моничето му вика: абе, Ицка, имам аз за теб 3 условия. 3 условия имаш. Шо условия, мари? Първият условие е, гледаш ли чуш? Гледаш ли? Го гледам. Отидеш ли се посераш? Си изпосерам. Да, Ицка. Ама нямай сега така. Шо съм я? Нямай такова вулгарно. Не. Нямай, значи не е оба. Не, ако ме сакаш, Ице, ако ме сакаш. И шо ке прави Ицката? Върна. Отишъл си, Правило, дебел. изпосрал едно големо квалитетно бусилачко комно и вратя се. Сега шо правим? Сега,
Съжалявам, де. Ти вземеш и ти седеш. Мониче. Немoj така сега, що е работа? Не, и це, ако не сакаш, значи. И шо че прави? Ицката отишъл. И взел ги гомната и върна се назад. Сега шо правим? Що правим? Сега уистои кажа на земята, изпадната, тя собереш и тя ставиш от време. Монче, измечарник изигравам сега тука я. Не, и це, ако не сакаш, значи сега. И шо че прави? Ицката върна се, собрал семичката. И върна се. Сега шо правим? Сега съм твоя. Сега можем да те имам. И тама, Отишли в совичката и... и шо и тама легнала моничето. И мала някой килицката по главата. 3 пъти. Брамба, брамба, брамба. Стана и путка ти майчина, 3 месеци не си дома. Не, те Лифта няма. не е изоран. Каме нямам да се нашминка, бе, чубре, ерни. Демори путка ти майчина, сам ме будеш. Дека беше гомната кабина дек. Срамо.